Така, здравейте на всички от Zipbox, аз съм последно. Това е малък геймплей на играта. Call of Duty World at War. Да, това е много добра игра. Значи играта ще е около 10 минутен клип. Ще снимам. И вече ако поискате, ще правя геймплей. Значи, гледах такива клипчета на Venom, но той не я превърнал цялата в клипове, аз мисля да го направя. Да, качвам днеска клипчета, това ще бъде качено. А, и тук при мен е Litex 9. Здравейте. Здравейте. Мара ме, педарас. Ще убият, ще му убиш ли? Опа, убих това, пах ти педерасчето. Мара мой, how are you? I'm fine. You are, thank you. А къде е хова? Лак, Така, и си взема пушка. О, чай. Не, бегай! Бегай! Така, взехме я. Да, малко ми лаги. Но той ще се оправи в другите клипове. Това знам защо е. Стоп. Ето. Всичко е оправено. Ето, снимам вече с 20 FPS. Опа, 9. Опа! Ти б, педерасчето го. Ай, мари, бе. Мари. Че я презарядим. А, и сега стана. Бей! Граната! Ще ми помпа. Чайте да си оправя графиките, че ме дразнат много. Така, готово. Мриве. Тръгваме. С
Der Schmeiser. Добре. Де знаеш, че не? Не знам. Ще е американски фунт. А Шмайзер кое е? Немски фунт. Да, тук до мен имам един професор. На име е... Сасуки 921. Перс. А ти? Он от тук спокойно. Така. Да, мисля, че това беше достатъчно за този епизод. Малък епизод, колкото да обясня за какво ще правя за напред. Да, моят приятел Litex9 ми обясни. Не ме подсети за тая игра. Мен лично ме кефи. Ако вас ви кефи, ми помогнете да се развивам в нея. И то. Знам ли. И сега внимайте. Тук трябва това да ги убия. Взех го. Стрелят ни. И да, това беше всичко от мен. Довиждане, път с мен беше Litex 9 и айде чао.